Добре ли си, бе? Добре ли си, бе, педерас? Трябва ми помогне тука някой, че му тече бензина и на него отклапа нещо. Трябва човека го дигат, ай, колко са лек? Абе ти добре го изтреля, па не знам колко дигат. Има си вкъщи. Да. Дали си е мак? Не, аз съм добре. А това не как да го... Де има дърво ти дея? Има ли тем? Те е види вака да е. Но чудно, що предния калник е здрав. Да. Ручки, лошчета. Ти, дай чудо, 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 дай ч